Здравейте с новините по света и у нас. Авария в АЕЦ Козлодуй. Тази сутрин се наложило пети блок да бъде спрян. Задействали са се автоматичните защити на централата. Това потвърди за БНТ Рамадан Аталай, член на Комисията по енергетика в парламента. По думите му, в момента се възстановява работата на пети блок на АЕЦ Козлодуй. Информацията е от изпълнителния директор на АЕЦ Козлодуй. В 1 часа и 17 минути при технологична операция задейства автоматична защита на пети блок. Направени са съответните необходими манипулации и в момента блока наново ще се включи в действие в паралел. Всяка техника, всяка технология понякога дава съответните индикации и в момента в АЕЦ е задействала автоматична защита. Проверени са всички системи по информация на изпълнителния директор. Нямат нещо, което да притеснява обществото. Европейският съюз ще въведе нови тъмночервени зони на картата с цветовете, които ще показват регионите с най-високо ниво на заразени с COVID-19. За това се договориха европейските лидери на видеоконферентна среща на върха снощи. Заради новия вариант на вируса те се разбраха и за силно ограничаване на несъществените пътувания, но затваряне на граници няма да има. Евролидерите обсъдиха и вакцинационните сертификати, които за сега ще се използват само за медицински цели. Те призоваха производителите на ваксини да спазват сроковете на доставки. Държавите трябва да ускорят вакцинирането. Обсъдихме въпроса за сертификатите за вакциниране и смятаме, че трябва да постигнем съгласие за общи елементи в сертификатите, които да се използват за медицински цели. На по-късен етап ще видим дали и при какви други обстоятелства могат да се използват тези сертификати. Имаме увеличаване на инфекциите в Европа. Разпространяват се и новите варианти на вируса. За да можем да идентифицираме високорисковите зони, трябва да усъвършенстваме нашите карти с цветове. Затова предлагаме нова категория от тъмночервени зони, което показва, че в тези зони присъствието на вируса е много високо. Министър-председателя Бойко Борисов заяви след срещата, че вакцинационния план в България се осъществява по най-разумния, балансиран, правилен начин, като включително се гарантира, че получилите първата доза от вакцината граждани ще получат и втората. По отношение на единния пазар и свободното движение при надграждане на мерките за овладяване на пандемията, премиерът Борисов каза, че ние като държава сме готови и с дигитален паспорт и с сертификат за вакцинация. Какво се иска от нас? А то е до март 2021 година държавите членки да определят цели за вакциниране на минимум 80% ангелов от здравните специалисти и социалните работници, както и на хората над 80 години до края на лятото. 70% от възрастното население. Това са като задачи, които трябва да се опитаме да изпълним. Завършваме с данните на единния информационен портал. 455 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 7674 теста. Положителни са близо 6% от направените проби. Починалите за изминалото денонощие са 90, а излекуваните са 2256. В интензивно отделение се намират 297 пациенти, а вакцинираните са 1124. А кога да очакваме валежи, това ще разберем сега от прогнозата с Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! Съвсем скоро. Днес облачността ще бъде предимно значителна в Западна и Централна България. Дъжд утре в части от страната, както и в неделя. От началото на следващата седмица пък ще има и застудяване. Но подробностите вижте сега в прогнозата.